има някой да плаща за тях. Да не забравяме. Защото прехраната се изкарваме всички по различен начин. Така е в България. Ето го и малкия Лъчко! Спустись, а ляжь в зал. Ты видишь, что лазим, какво става в Финляндия. Искаш водка. Какво разказвам? Вече трябва да искаш малко вода. А това е водка, не е спирт. Искаш водка? А, не си. Ами пиеш така? Много капи по китарата. Не, забравя се лазим. Не, вода, но то не трябва да спие такова, без водна. Вода ли? Аз 6 налета, ама си пия само изворно. Та от чешмата, ама... Не ще ми стане.